Безводие продължава да мори тунджанци. Днес без вода поради ВИК авария останаха 11 села в общината. Бояджик по високите части на селото слабо налягане, също е положението в Савино и в Скалица. Направление Асено Симеоново, авария на тласкателя. Ежедневно общината осигурява техника за по-бързото отстраняване на авариите. Днес общински багер работи в село Межда, Савино и Победа. След този дъжд да се надяваме, че ще намалеят авариите.